страхотно присъствие пристъпва към нашата сцена, нашата трибуна. Въпал поляните. Ръководители на групата са Атанас Тодоров, Георги Трайков и Валери Кланчиев. Стои над 200 участника, изтоварване на много фестивали, като Перми, старчевата група, Разлог, Фонин Клоко, Мелни. Освен България, групата участва и в страните Македония и Гърция. Групата представлява Мечка, Мечка, Волен Здрав носи, Бунка и Младоженец, Пепелаш, Фот, Дявол, Арапи, Кукери, Плади, Дядовци ще представят и Чупене на пита. Бъдни вечер! Браво! Thank you.
танца да се завърза. Чинарска група, квартал Коляните, град Петич, представя... Не знаеш, че представя. Русалински танц! Браво! И много красив танц на кумирите! Винаги ви сте заедно, хванати за ръка и винаги добре дошли на нашия
Защо ми пречиш да се наслаждава, тапак? Мой доставал